И така, здравейте, геймърчета! Днес ще снимам на терария. Ето е моята къща. Така. Ето ми го крафтинга. Опаля. Трябва за тях. Ага. Така. Сено. Гадина. С какво бия? Аз нормален ли съм? Ох. Малко. Това ми е мината. Мислих да е честро, но друго стана, пък и нямам желязо за тая работа. Така, тук е едната част, там е другата. Но първо, преди да слезна, ще трябва да си направя торчове. Клипът няма да бъде дълъг, само това ще кажа, защото няма много време за снимане. Така, да си да. Така, не съм много добър в тази игра, не искам просто да гледам отдолу в коментарите. Нещастник, що толкова тъпа къща или нещо от този сорт. Опаля. Така. Така. Сега моята главна цел е да запуша това извърче с вода. Просто мега много се пречка. Ноуп! Не трябва тук да падам. Не. О, добре, че вече не успя да падна. Защото тук открих нещо така наистина интересно. И ако падна, ще е много прецакващо. Не, всъщност няма да е прецакващо се. Опаля. Ай, чао. Вода трябва да спре. Аре де. Да. Така, сега моята главна цел е да спра тази вода. Но и esi тук успя да сложа. Сега целта ми. Ноп. Да спра водата. Опаля, не се спира от тук обаче. Служи блокче, че тъпа тераре. Някакви чудовища чувам там, които не са ми големи приятели. Добре, що ми лаги на мен като гъс, не знам. Не знам просто защо. Дърблок, стоунблок. Да, и тук сега ако мисля, ще ми пречи тъпа вода, объркал се. Аре, махи се.
Зомби. Умирай! Бръмкай си колко искаш, чао. Терария е много яка игра, според мен. Вижда така малко повече време да снимам на нея. Само че с това проклет даскал много време няма. Shit, seriously? Що човечето ми умира? Да, сам Бог. Така ми, това е нещо малко така копирайт подобие на Майнкрафт. Или пак така... О, мака! Where am I? И защо? О, мага, сериозно ли? О, добре. Сега целта ми е да не умирам. Добре, че това беше сандблокче. Да, знаех си, че има нещо тук. То били... Айде да ме пушам, къде има... Така... Не, че видях много. О. Да ще попая с тая да малко. Ага. Наглост. Ноуп. Айде. Опала. Каква тази измама е? Да, зомбито тук ще ми подскача, ами да. Червата да табуле. Беше това е. Фътала. Ау! Какви сте неща? Добре, пълна излагация. Нещо има тук. Баба знае какво. Така, това беше всичко от мен. Аз съм Девил. Надявам се клипове да ви кефат. Ако ви кеф на Терария. Ще снимам още. Падаща звезда. Аре, гръмнеца е нищо. Червей! Сте червей, бе! Фото! О, мага, сериозно ли? Че слагам светлинка. Да, аз пак умрях. Добре, това беше всичко на нас видео. Чао!